Искам да споделя с вас трите най-чести групи храни, от които хората най-често затлъстяват. Първо са напитките. На първо място са напитките, различни от вода. Всички напитки, различни от вода, съдържат в някаква степен калории и могат да бъдат причина за свръхприем на калории. Втората група храни, това са храните, сложени в пакетчета, независимо дали са сладки или солени на вкус. Всички тези храни съдържат много калории в малък обем. Поради тази причина ние можем да приемем огромно количество калории неусетно. Имам предвид круасани, вафли, солети, брускети, марети, чипсове, снаксове, пуканки. Третата група храни, които съдържат много калории в малък обем и лесно и неусетно се пълнее от тях, това са ядките. Ядките са супер храна, съдържат полезни мазнини, протеини, но в същото време са висококалорични. За сравнение, 100 грама ядки се съдържат калории, колкото се съдържат в 10-11 филии хляб.